Пристигна дългоочаквания пакет. Това е екстрактор пакета на Big Boy. Има чанта, накрайници, четки. Сега току-що го разопаковах. Ето и самия екстрактор и пръкосмокачка едновременно. Сега да видим какво има в пакета. Току-що го отворих. Значи това е чанта на Big Boy, която чанта явно за прибиране на самите аксесуари в нея. Така, имаме комплект четки, черни, за почистване. Така. Това е за екстрактора, за отпред. Това тяло тук се движи. Ето това черното се движи. Излезе много неприятен вятър, но нищо, ще довърши разопаковането. Лекичко е, сравнително леко е. Ще видим как работи. Така. Това е също за екстрактора с дюза за впръскване за трудно достъпни места. Ето това е нещо уникално, което го няма. Другите екстрактори го нямат, което го прави уникално по рода си. Така че това са инструкции за работа, как се монтира. После ще се запозная, макар че аз вече знам за какво става въпрос. Така. Маркуч има. Маркуч с бърза връзка. И съответно контейнер за чиста вода. Ето контейнера за чиста вода. Той мисля, че не знам колко литра беше, трябва да видя, ама така като гледам към 3 литра е, не повече. Ще го видя. Така. Ето това е много интересно. Това е малък накрайник, който също позволява на по-деликатни места, ето в сравнение с другия, разликата колко е различна. Долу-горе може да се нанесе 2 пъти. Джако, тихо! И това е маркуча, който е около 5 метра дълъг. Малко ми е трудно да го извадя с една ръка. Ще се опитам поне да видя накрайника как е. От тук явно се контролира това. Това е цялостния инбоксинг. Съответно това нещо се слага тук. И този край на маркуча, той се монтира от предната страна. Ето тук. И по този начин се екстрактва. Няма да го правя много дълго видеото, за да не ставам досаден. След като го монтирам, пак ще направя видео и ще го изтествам на една тестова кола. Това е за сега от мен. Уникална придобивка. Хванах я на промоция от 99 евро на 84 евро. Пратката дойде от Холандия, от европейското представителство по DHL. Удивително бързо на 11 я таковах. На 11 я поръчах. То всъщност не аз, една моя позната я поръча. И на 16 пристигна. Аз днеска си я взех. Това е. Надявам се да съм бил полезен. Ще изтествам нещата. До скоро.